Захари Карабашлиев вече изпълнява и нова роля и тя е на главен драматург на Народния театър Иван Вазов. Как се стигна до това решение? Кой го покани? И дали само успеха на постановката Опашката доведе до... го отведе до Народния театър? Ще ми каже самия той. Добро утро! Добро утро! В кабинета на главния драматург съм, иначе скромно приех да съм просто драматург и писател. Но какво ме отведе там? Вероятно съвместната работа с Васил Василев, който беше в Плевенския театър, който беше директор на Плевенския театър и с Явор Гърдев поставиха опашката на сцената на Плевенския театър, който тогава казах, това е моя народен театър. Има обаче нещо пророческо в цялото това нещо. В книгата Опашката. Значи първо пишете книгата. Книгата печели няколко награди престижни, включително на Националния фонд 13 века България. След това е поставена на сцена много успешно в Плевенския театър. Вече препълни и залата и на Народния театър, след като гостува съвсем наскоро. Но в книгата главният герой е драматург. Драматург, на когото е предложено да стане обаче президент. Няма да издаваме повече, ако някой случайно не е чел. Как си го обяснявате това? Има ли някаква случайност или по-скоро някаква щипка действително пророчески заложби в всичко? Не, това са мистериите на творчеството, да го наречем, или на съзнанието, нямам представа. Но нямам обяснение за някои неща, включително и за някои неща, които се случиха в книгата, после в пиесата, после и в живия живот. Гледам ги с спокойна радост така отстрани и се радвам, но нямах никаква идея, когато пишех пиесата, че ще се случи това, което се случи. Не винаги добрата книга се превръща в добра пиеса и добра постановка. В случая с Опашката как стана? Всъщност е изключение добрата книга да се превърне в добра пиеса и съм радостен, че едно от тези изключения беше Опашката. В сценичната реализация на тази история, Явор Гърдев предприе много смел ход да извади политическото в нея, да извади тази политическа линия, да я постави на сцената, без да се страхува да фронтално да атакува проблема. И знаете ли, публиката откликна. Оказа се, че в България много дълго време нямаше просто политически сюжети в театъра. Стояхме настрани от политическите сюжети, вероятно заради това, че политиците не ги осигуряваха, даже с много повече драматизъм, вероятно, и много повече абсурд. Но мисля, че в крайно време да не се страхуваме от това и пък кой знае, може би когато ние сложим политическия театър на сцената, тогава политиците, тези, които гледат театър, ще имат свян, нали, да не го правят в Народно събрание. Все още не е стихнал успехът на Опашката и от сцената на Народния театър. Вече работите по нова постановка, наречена Талант. Талант, да. Тя е за разлика от Опашката, която е мащабна, голяма, политическа и така. Това е една много интимна, много семейна история, която се разгръща пред очите ни в реално време. За час и половина двама братя се виждат за първ път след страшно много години, след много време. Един е извършил едно престъпление, което ние трябва да разберем какво е. Как то оказва своето въздействие върху цялото семейство, върху разпада на това семейство. Пиесата е режисирана от чудесната Василена Радева, отново в Плевенския театър. Превръща ли се в втори дом на Плевенския театър? И ще има ли и трети вече Народния театър? Можете ли да съвместявате няколко? Това е просто заварено положение. Аз имам ангажимент към Плевенския театър, но ще спазвам ангажиментите си към Народния театър и се надявам следващата ми пиеса да продължи на сцената на Народния. Като казвам това да Народния или Плевенския, всяка пиеса има възможност да пътува, да гастролира и да бъде пиеса не просто на един театър, а на пиеса, в която може да се играе навсякъде в републиката и не само. И надявам се това да е така. Ние не работим просто за една сцена само.
Интересен беше експериментът на Плевенския театър да създаде културен туризъм. Хората да пътуват в Плевен, да отседнат в хотел, да се разходят, да видят музеите и вечерта да отидат на театър. Получи се, толкова много хора ми писаха, между другото, ей, добре, че беше тази пиеса, да отидем в Плевен, толкова хубав град. Разходихме се, имаше къде да останем вечерта. И аз съм много радостен. Баща ми, Бог да го прости, преди много-много време, имаше едни 6 месеца, които беше в Кайлък. За някаква школа, там някаква командировка, точно така. Прекрасно място. И аз винаги съм имал такъв топъл спомен за Плевен, целия си живот. И сега, когато отидох там, някакси се докоснах и до паметта за баща си отново. Ще създавате спомени, емоции, моменти в кабинета на главния драматург в Народния театър. Кабинет, вземан от дълго време от Николай Лилиев. Какво е усещането да попаднете в това място? Усещането за една сериозна отговорност и за ангажимент. Имаш ангажимент не просто към това, което правиш в момента, а към това, което е било правено и преди теб. Има една интересна подробност. Точно над бюрото, на стената, виси един портрет на Яворов, който гледа надолу, точно към бюрото на човека под него. И аз имам така смътното усещане, че някой наднична така през рамото ти и този някой е великия Яворов с невиждащите си очи в края на живота си. Мисля, че тогава е рисуван този портрет. Той гледа, той вижда повече от всички нас. Това е институция и в този кабинет са минавали хора от Пенчо Славейков. Дали е бил точно този кабинет, не съм сигурен исторически. Но през драматурзите на Националния театър е минавала, Народния театър е минавала националната култура. И тя е школа, ангажимент, радост и отговорност. Сега е ваш ред. Ние вярваме, че ще изпълните със съдържание за пореден път този кабинет. Захари Карабашлиев, гост на тази сутрин.